Десетки желащи, млади и възрастни посетиха традиционната за Велико Търново клиника на открито, която регионалната здравна инспекция организира два пъти в годината. Профилактиката е най-доброто лечение и най-евтено. Ако профилактираме, ако не се развива заболяването, след това няма да го лекуваме. Кампанията «Клиника на открито» беше посветена на превенцията на хроничните незаразни болести, а медици и студенти от филиала на Варненския медицински университет в Велико Търново изследваха дишането и кръвното налягане на хората и проверяваха техните ръст и тегло, както и индекса им на телесната маса. Една мини-изнесена лаборатория, когато човек се разхожда в парка, без да ходи при личен лекар, без направление, напълно безплатно, да мини и за много бърз период, да се направи тия изследвания, които трябва човек да контролира. Всички присъстващи получиха и ценни здравно-образователни материали.